Не, че се вижда нещо. Дай сега дупката е тук. Тук добре. И от другата страна гледай. Хоп! Мишка е влезала тук. Май си. Много е ужас. Кой има вътре? Подарък. Ужас. Малки са грозни. Що много скъпо? Защото лъскат, не искат да Не лъскат да ми лъскат. Абе лъскат, като ти казвам, айде отваря. А да видим другия цвят какъв е. Еми сега ще повдигна диспут. Вътре ги виж нормално. Ма, те двата са кафеви. Аз пусках един сив и един кафяв. Това е кафяв? Не. И другия е кафяв. Не е кафяв. Кафяв е. Ти си дълтонист. А, да.